то няма и да е влог, ами всъщност ще е нещо като ревю на хотел Лион в Боровец. Гледайте! Ето това е стаята. Ето е и банята. С ваничка. Екстре. Стаята няма тераса, доколкото виждам. И изгледа е малко дравчета. И долната част е басейна. Я кажи, ало! Пред самия хотел. Ето вижте как се качва количката. И понеже няма рампа, ето така ви показваме как се качва бебе и количка. Та-да! Продължаваме горе. Мога да кажа за хотела, беше препълнен, беше много хубав, храната също не беше лоша. Разделени са на ресторант и на кръчма. Долу в коментар може да ми напишете в кои хотели вие сте били в Боровец и дали са ви харесали. Цяло за завършък мога да кажа, че препоръчвам този хотел наистина и за хора с деца, и за хора без деца. Другото, което очаквах, е, че басейнът ще е по-голям, тъй като хотелът беше наистина препълнен, а басейна не беше особено голям. Може би преди години, когато съм минавала покрай самия хотел, ми се е струвал доста по-голям басейн, обаче всъщност не е. Това беше всичко за днес. Ако ви е харесало, ударете един палец нагоре и ми последвайте.